Хора, днеска ще играем Rivals, обаче колелото на късмета ни избира оръжията. Играем с моя приятел. Не забравяйте да се абонирате за канала, да лайкнете видеото и нека да започваме. Чакай сега, трябва да въртим. Кой ще ни се падне? Кой ще е първи, ти или аз? Да, Трябва да спра той. пейпонгъм! Да, пейпългън. О, добре, лека. Добре. Сега, какво ще ти секендерито? Да, фист за третото ти. Добре. Пейпългън или RPG. Ползваш фист. Ще видиш какво ми е той. Брат, Паднат са метките. Добре, брат. Сега, да видим за мен какво ще ми се падне. Добре. Да. Имам две сега. О, не! Флергън. Ужасно. Имам последно. Нямам нищо, дете да се бия. Как ти си помниш инвентара? Пейпългън си избираш или RPG си избираш или чакай. Другото ти беше... не помня. Те избирам пейпонгъм. Аз Фист. ще ползвам... Фист беше. Ще ползвам... Не. Къде е пейпонгъм? Узи. Фист. Ще ползвам Узи, Дагер. Фист. И трябва да избира също RPG. Оле. И RPG. Най-гадният инвентар, дето съм виждал. И моя. О, не! О, да. О, не. Аз няма какво да направя. На тебе се паднаха най-добрите оръжия. Къде си? Не, успокой топките. Yes! Брат. Добре. Аз се изоставих. Да, ще видим. Няма. Искаш сега да се стигне? О, няма. О, да. Да. Лапан. Оп, вайте. Да, брат, ти си много точен. Не! Ура! О, шес. Аз имам гъмблейд в инвентара. Може да ползвам гъмблейда. Може да ползвам гъмблейда. Защото ти се е паднал. Окей. Брат, ти правиш на зигзаг някакви работи, човек. Аз не... Какво? Какво? Малката флашбенг. Къде си? Видяхте къде си. Не, последното на гъмблейда място трябва да е медкит. Сети са. Медкит. О, брат, виж колко добре ще е за мен. О, фаза. О, не. Ти взе почти цял инвентар. Ма то цял инвентар. Лапай салама. О, добре. Брат, трябваше още един път да те отсиля с фистовете. Мога да спечеля. Мога. Ще видим дали можеш. Май няма можеш нещо. Не съм меткитвам се. О, не. Фа. Яш хамбургер. Къде? Никъде.
Не, на колко си? Ти си на 2. Първия рунд е за тебе. Добре. Какво? Първия Едно. рунд е за Ама тебе. Сега ще въртим Да, само 2 пътя. Ще едното. Не! Уч са Ти ще ползваш сайф и какво беше? Флашбанк. Аз ще ползвам... Окей. Аз ще ползвам... Сетих се. Grenade Launcher и... Чакай, и Chainsaw. Аз трябва да ползвам само сайкъл. Флашбенк. Аз ли Опа, съм опа, Кьоров? опа. Аз ли съм Кьоров или не мога да видя къде има... Аз ли съм Кюрав? Grenade Къде е launcher? сайкъла? И аз Къде? Айго Grenade Launcher-а. Къде е сайкъла? Вземам... Ти... И другите просто ще взема флаш. При мен няма сайкъл, е лош. Има. Аз тук без да използвах. При мен няма. Това има го. Ето го, аз поне имам скин, не го... Заради това. Положението е лапай са. Лапай са. Не! Имам шанс. Гранит лаунчер е много спамерско. Аз съм на... Бях на едно. Гранит лаунчер е много спамерско, брат. О, не! Не, брат! Положението е лапай салама. Стига. И ти... Брат, няма човек, гранит лаунчер. Може някакво друго оръжие да ползвам, дай ми шанс, моля. Не може. Юху! Поне Може да Flame играем Tower, един матчъп. Не Flame Tower не мога. Да, брат, да. Yeah. Put the names of Aura. What you making me? Няма, чупка, няма. Как да те победя? Няма. Тот гранит лаунчер е най-спамерското нещо. Защо се сложих? Да, брат. Аз се трябва мърда. Да, май. Не! Окей, не. Да. Няма как, Да. Какво? Къде? Само такова да имаш право. Имаш само един гранит лаунчер в инвентарито да Аз имам ползваш. само един. Направо Ще видиш на видеото. Ето. Я ти предния рунд как използваш 3000. Ще видиш на видеото. Чакай да въртим. Сега ще завъртим. Аз нищо не виждам. Колко пъти Споделю да екран. завъртим? 3 пътя. Не знам защо. Yes! Хенгън! За малко ще западне флеймтровър. Какво? Не. И пак Хенгън. Или не? На мене? Energy Pistols ще западна. Значи ще ползваш Energy Pistols, Exogun и Handgun. Energy Pistols. Yes! Айде, Energy Pistols. Не. Сачел или Warhol? Ком се падна? На тебе са паднаха най-гадните, на мене са падна гранейт. Добре, нормален. Гранит лаунчер! Не, нормален. Ако беше пак гранит, ще... Чакай, аз върча за 3 път, добре. Аре. Значи аз ползвам Exogun, Energy Pistols и Handgun. Да, аз мога да ползвам Exogun, Grenade и какво беше там? Не помня.
Окей, значи. Избирам Exogun, Аз мога да взема Energy, Energy Pistols. Pistols и Handgun. Чакай, къде е Граната. Handgun, бе? Не, граната няма да е. Къде е Handgun? Брат, къде е Handgun? Не ми дреме. Ето го. Yeah. Warhol. И пак, ете. Аз мога само да урежам. Как, бе? Буквално ще това ми са паднал сам. А, Не знам дали съм Как бе? грешен или не помня оръжията, които ми се паднаха. Ако съм грешен, някой да ми напише в коментарите, не помня. Защото не съм сигурен, няма да ползвам Warhorn. той има слава памет. Не, ти печелиш. Аз няма какво да направя. Имаш Exogun също. Скин. То скин на Exogun на много макефи. Ти ма атакува, бе. Има шанс, между другото, да ма победиш един рунд. Един. Ще бия 3 пъти, за да може да не се изложа. Не. Ти си правиш майтап с мене. Едно на двете не. стане. Няма как Едно да на ме две. направиш 5-0. Май ще стане 1-2. Май ще стане 1-2, тъй като гледам. Къде си? Как е 0-2, бе? Сладурче. Къде са енерджитата, бе? Не мога да цъкна тих. Окей, то ясно, че ти печелиш. Няма какво да направя, брат. Single, mingle. Single, mingle. Не. Да, и много Чакай е малко да те ясно. Ти погледна. печелиш. Чакай малко да те погледна. Окей, хора, загубих. Shit. Загубих. 2-1, Какво 2-1 Не, сме, 2-1 сме. Не, спечели. 2-1 сме. Сайт, точно така! Няма Две да... на едно. Аре. Ма и на колко рунда играем? Лезрей. Ти печелиш, няма да играем този рунд. Не, майтап се. Ще го играем само заради хората. Обаче, защо? Аз нищо не мога да направя. Еми, то е ясно кой видял, Дай ми докс. Не, дай ми сплаш. Yes! Мога да спечеля. Да, защото може да ма хвърлиш в водата, като да не кажем. Абе, май няма спечелиш, ти как гледам. Не. Оп. А ти колко фризери аз си взимал? Един, ама няма да ги ползвам другите. Взел съм много, ама няма ги ползвам. Оп. Брат, ще го използваш ли днес? Не. Защо да идвам? Не. Окей, не ме пука вече. Да! Добре. Един! Каза само един. И двамата умряхме, не радвай се. Ние двамата. Не! Аз ти ще не мога да направя, то ти не е честно. Давай, трябва да направя камбек. Няма какво да стане. Оп.
О, не. Опа, ти падах. Аре замръзна. Става ли, защото не е честно да ползвам повече? Ти имаш Ползвай 10 би повече. кръв. Ползвай повече, аре, ползвай повече. Брат, той е фризери, много гаден бе, брат. Ние не падам по водата, пък като се замразим, падам по водата. Каква е тази игра, не знам. Опа, използвах копие. Не. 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 О! О! Даниеле, то човек. Няма, бе, братко. Използвах само един и пак. Да му... Тъпата игра си оправя, човек. Няма как да падаш. Ако биш на арена, ще чак да ти скъсам газа. Брат, какво правиш? Братле, да му забиваш. Как да забивам? Че мамата малко не много викаш. Да, ще отвикам. Сега бате, представяш пак да му забързи. Няма да стане. Не, Даниеле, моля да се заве, човек. Фризи, аз му че просто... Оле. Фризи, Братле, чуваш съм много силно. Не викай. Ми ползвах един няколко пъти и те убих пак с него. Какво? Какво? Не направя анимацията. Ще си оставя само един. Аре, имам само един. Какво се правиш, бе? Брат. Не. Yes! Не. Решаваш трун, брат. Как победих се? Окей, добре. Сега въртим пак за тебе. Обаче този път. Имам Брат, идея. само Рандом. поръчих се. Не, знаеш какво? Вече не ни трябва. Последния раунд да е рандом оръжие. Рандом. Рандом оръжие на нормално 1 в 1. Рандом, окей. Рандом мап, рандом всичко. Оле, бочки. Опа. О, Окей. не. Окей. Рандом оръжие. Оле, майко. Паднем Бати, са. ако знаеш кому се падна. Охо, на бачо. Не, брат! Пак сега рандом. Само рандом. Пак ми се падна в лента. Имаш късно. Пак ми се падна в лента, да знаеш. Брат, стига, бе, брат! Това не е на рандом! Рандом е, виж, паднахме ми са. Направо, човек! Имаме екран изпратен. Няма, ти не избираш на рандом, повярвах ти. Повярвах ти, брат, няма как че се пада толкова добри работи. Ами аз Не съм избираш на пресметрела. рандом. Направо, повярвах. Да, минеха кърдешницата! Сега виж който са падна. Ти не избираш явно рандом. Арнам. Мисълно и дисторцион. Пак, не, аз не мога да играм с минигана, аз съм много зле пак. Не. Шотгън!
О, добре. На мен ми се падна шотгън. Къде? Ти? Къде си? Какво? Никъде. What? Не играем криеница! Оле, майко! Изкара ми ангелите. Пиги, брат. Кросбоут! О! Сам се падна и на мене, RPG. А солт ли се падна, бе? Не. Не виждаш, че той не стреля като се отрайфал. Не, кросбол ли викам, че се падна. Да. На мен се падна RPG. Как ти разбих стената? Не носи. Трябваше да те ударя един път и си... О, Флинт Тауър. Шо? Флинт Тауър. What are we doing? Не. Нали знаеш, че това е решаваш рунд. И който победи. Бърст райфъл. Тя- Бърст райфъл, медкит и той. Не, си база с него. Аз... Си бал. Ти не си сменил инвентара си. Не са! Падна ми са пак! Не. Ела тука. Това не е често, ти не си ги смени. Ето пак си го сменям. Не, пак ми се падна. Energy Rifle. Добре. Energy. Оу. Да, брат, щит. Щит. Бич. Няма да се получи номер. Стига, тото и... Тото има кара да забива, но ти не е честно. Еми, какво да направя? Падна ми са това, използвам това. Не, ти си... Let's go! Let's go! Не. Ти не си смени инвентара един рунд. Смени го! Не си го. Имаш Ще същите видиш оръжия. Ще видиш на той клип. Окей. Ти играеш 24/7 райба за това. Хора, Направо. Хора, това беше от видеото. Не забравяйте да се абонирате за канала, да лайкнете видеото и чао!